Здравейте! Искам да ви съобщя, че българската версия на апдейта на ченела ми, нали, канала е тук. Добре. Това може да се нарече апдейт, защото ще качвам повече Minecraft видео, клипчета. Но няма да бъдат Pocket Edition, а ще бъдат компютърната версия. Сега аз нямам компютър, но родителите ми ще купят. Да, скоро. И ще направя епизоди оцеляване в сървър с РМД, Реймистер Дъда, Даниев и Big Wesley 57 или беше 56 или 55, не помня. И 3. Уоу. Вие го познавате като Мат Лоуф. Аз направих видео с него. Той ще бъде режисьор на новия ми Харлем Шейк. Не знам точно Харлем Шейк, кога ще го правя. Сигурно другата година. Не. Абе, какво го дъвкам толкова се научи нещо много специално? Кефи ме. Както и да е. Тази неделя не направих RMD News 8, или беше... Не, 8. 8, защото, както вече казах, по-рядко ще качвам клипове и, както казах вече, това вече се отнася и за RMD News, за жалост. Нещо съм много заета ми, просто, защото има какво да правя сега през лятото. По принцип нямаше какво да правя и само седя вкъщи и си правя клипчета. Това е. Апдейт. Българската версия, гледайте английската версия, ако не ми разбирате сега. И това е.